От пилешките паржоли се отстранява кожата. Овкусяват се с сол и черен пипер, овалват се в брашно и се запържат до зехтина от двете страни до златисто. Изваждат се от съда и се разрязват на две. Гъбите се почистват и се нарязват на едро. Бекона се реже на купчета и се запържва заедно с гъбите, след което всичко се изважда и в същия съд се запържват наситнените лук и чесън. Връщат се гъбите, бекона и месото, деглазира се с виното и се налива бульона. И се готви 15-20 минути на слаб огън под капак. Ако е необходимо, се наливат 200-300 мл вода. Добавят се граха и наситнения копър, готви се още 3-5 минути и се овкусява с сол и черен пипер.